Здравейте, тинейджери! Аз съм Гери, а вие сте с Just Духовно, рубриката за приключения. Преди всяка наша среща, като ваш домакин, ще се ровя къде ли не из Библията, за да намирам интересни истории за тинейджери, постигнали невероятни неща. Хора като нас, живели преди хиляди години, които могат да ни научат на нещо актуално и полезно днес. Ако обичате пътешествията, битките, пътуването във времето и добрите истории, ще се радвам да прекарваме това време заедно. Да не губим повече време, направо да започваме. Първата ни история е за овчарчето и великана. Ако сте гледали Некомфортно, знаете, че името на това овчарче е Давид. Какъв път извървя преди да стане велик, ще ви разкажа днес. Историята се намира в книгата Първо царе от Библията. Всичко започнало в една тъмна нощ, по време на буря. Валяло силен дъжд. Гръмотевици извисявали гласовете си като тъжни песни в тишината. Светкавици раздирали небосвода. За миг нощта се превръщала в ден, а след това пулката от последвалите трясъци оттеквал по прозорците на къщите като земен трус. Тогава се случило нещо нечувано, нещо велико. Не, шегувам се, не е станало така. Давид бил просто тинейджър, най-малкият син в семейството. Не е обръщал много внимание на външния си вид, въпреки че другите казвали, че бил хубав. Бил рус, но пък нисък и слаб. Били му поверили овцете и той се разхождал с тях по цял ден, докато мечтаял за славни дни, в които ще се бие в царската армия като братята си. В живота на Давид изглежда не се случвали толкова много неща, но пък той обичал да се грижи за овцете си. Особено му харесвало да ги пази. Вече на няколко пъти му се наложило да ги защитава от диви животни. Веднъж убил мечка, а след това и лъв. Добре, че се упражнявал с прашката. Един ден бащата на Давид го помолил да занесе храна на братята си на фронта. Народът на филистимците, както византийците за нас, постоянно обявявал война на Израел и този път не било по-различно. Двата бойни лагера били разположени от двете страни на един хълм и чакали някой да започне атаката. Напрежението се режело като с нож. Всички били изнервени, а нищо не подозиращия Давид точно тогава пристигнал. Докато разпитвал братята си как са и какво се случва, чул пронизващия вик на великана. Името му било Голиат и като казват великан, наистина бил великан. Висок над 3 метра, едър и силен. Бил нещо като Капитан Америка, но за филистимците. Не само това, а и той се подигравал на израелтяните и ги предизвиквал със следните думи. Изберете си един мъж и нека слезе при мен. Ако ме убие, ние ще сме ви слуги. Ако аз го убия, вие ще сте слуги на нас. Цялата израелска армия треперела от страх. Никой не искал да се бие с него. Тогава някои от войниците казали на Давид: виждаш ли го този? Който го убие, ще се ожени за царската дъщеря и царят ще му даде голямо богатство. Давид подскочил. Щял да се справи с този гадняр за удоволствие, но щом чул за наградата, още повече се нахъсал. Не само, че щял да му размаже физиономията за това, че се подиграва на народа му, а и щял да се ожени за царската дъщеря. Братята му се опитали да го срежат да не се прави неинтересен, но без успех. Царят веднага чул за желанието му, защото Давид бил единственият, който изобщо е изявил желание. Той също се опитал да го разубеди, защото все пак бил само тинейджър. Давид обаче бил непоколебим. Силно вярвал, че Бог щял да му помогне. Толкова му вярвал, че отказал да вземе оръжието и доспехите на царя. Взел само няколко камъка, овчарската тояга и прашката си. Ако трябва да теглим чертата преди боя, ето как седяха силите. Давид – момче, Голиат – мъж. Давид – нисък, но красив. Голиат – висок и силен. Давид – овчар, Голиат – войник. Оръжие за Давид – тояга и прашка с камъни. Голиат – пълно бойно снаряжение. Опит за Давид – никакъв. За Голиат – богат. Шанс за победа на Давид
без коментар. За Голиат – определено. Както вече сте забелязали, никой няма особена вяра в Давид. А когато Голиат го вижда, направо се залива от смях. Тогава тръгнал към него. Давид обаче вече бил свикнал да се бие с по-големи от него. Бързо извадил камък от торбичката си и с прашката си го изстрелял. Камъкът ударил Голиат точно в челото. Толкова силно, че го повалил на земята. Давид няма оръжие, затова взел меча на Голиат и с него отрязал главата му. Бум! Всичко станало толкова бързо, че филистимците не усетили кога са побягнали, а израелтяните здраво ги натупали и обрали. Готино, а? Лично за себе си мога да видя 4 полки, формиращи думата СУВС. Ето какво имам предвид. На първо място, тази история за мен е история за смелост. Няма как да победим, ако не се бием. Не всеки ден ни се налага да обезглавяваме филистимци, но пък трябва да застанем срещу проблемите си. Това са нашите великани. Както знаете, смелостта не е липса на страх, а действие въпреки страха. Нещо, което може да ни помогне да сме по-смели, е увереността. Понякога великаните в живота ни сме самите ние, особено когато се подценяваме. Мислим, че за нищо не ставаме, нищо не можем, нищо не разбираме. Вместо да се фокусирате върху липсите, огледайте се и вижте какво имате. Давид имаше прашка, а ти намери го, използвай го, работи над себе си и се развивай. Не знаеш в каква ситуация можеш да победиш именно с твоето оръжие, дори да ти изглежда съвсем незначително. Тогава няма да се свиваш, когато някой ти каже, че не можеш. Никой не вярваше, че Давид изобщо ще оцелее, камо ли, че ще победи Голиат, но той успя. Освен увереност, Давид имал вяра в Бог и неговата сила. Последните думи, които Голиат чул преди да умре, били: "Ти идваш срещу мен с копие и щит, а аз с името на Господа на силите. Боят е негов и той днес ще ви предаде в нашите ръце." Има толкова много неща, които са извън нашия контрол. Бог обаче държи всичко в ръцете си. Винаги. За Давид това било достатъчно. Той знаел, че Бог ще се погрижи за него. Когато постъпваме правилно, рано или късно, винаги имаме добър резултат. Това ни води и до последният извод за мен – смирението. Библията казва, че смирението предхожда възкачването, а гордостта – падението. И още, че Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. Явно, ако искаме да сме успешни, трябва да сме смирени. Но какво означава това? Според тълковния речник, това са покорство, кротост и скромност. Може би се чудите къде точно в Давид намерих смирение. Замислете се, Давид не е мрънкал и не се е оплаквал, че е най-малкия и той трябва да върши черната работа. Не казвал, че овцете са скучни, още повече носенето на храна на братята си, че го превръщал в прислужник. Вместо това, той се грижил внимателно за повереното му от баща му стадо. Пазел го и по пътя с него се обучавал. Така убил мечка и лъв. След това бързал да занесе храна на братята си и успял да се пребори с Голиат. Смирението му се изразявало в това, че не подценявал задачите, които му били поставени, а с радост и готовност ги изпълнявал. Съвсем неочаквано, точно това го подготвило за голямата битка. Смирението е процес, който в своя край ни носи победа. Даже самият Бог ще се бие за нас. Вау! След като вече знаете какво е СУВС, много ще се радвам да чуя вашето мнение. Какво ви хареса най-много в историята на Давид? Какви полки си извадихте вие? Разкажете ми за вашите оръжия и в какви ситуации сте ги използвали, за да печелите битки. И разбира се, каквото още ви идва на ум. А аз започвам да се подготвям за следващата история, за един много силен човек, живял още преди Давид. Кой е той, ще разберете съвсем скоро. До тогава не пропускайте да изгледате и другите видеа на Код Z. Абонирайте се за канала, ударете лайк и камбанка, за да не пропуснете нещо. Чао!